Илон Мъск щеше да ни чипира. Elon Musk's controversial Neuralink is ready to test its brain chip implant on humans. И тактиката му беше брилянтна. В началото никой не го искаше. Of all the things you do and all the companies you run, I think it's all awesome. The one thing that does concern me, do have to bring it up, which is Neuralink. Трябваше да накара хората сами да го поискат. Започна с прасетата. This pig has more than one Neuralink device. Чипът си беше показал на света как маймуна може да играе игра само със силата на мисълта. Is to play his favorite video game, Pong. To control his paddle on the right side of the screen, Pages simply thinks about moving his hand up or down. We've removed the joystick altogether. Следващата стъпка беше именно маймуна да управлява космическите ракети. Неговите и на НАСА. Беше невероятно. Маймуната Джо управляваше сложната машина. Мъск беше удивен. Света също. That's unreal. След това дори най-скептичните си поискаха чипа. И опитите с хора започнаха. Musk announced that Neuralink has received approval from an independent review board to begin recruitment for the first human trial of its brain implant. Хората сами си се редяха на опашки за чипиране. А задръстванията от и към центровете на Мъск бяха неописуеми. И в началото беше забавно. Откриваха ни се възможности невиждани досега. Magic. Huh? Magic. Hannah's getting an electronic chip implanted into her hand. You can feel it there. I feel like this is the future, the next big thing that's going to happen. That are surgically implanted on the surface of the brain. Вие готови ли сте, господа? В България активисти поискаха от властта. Вие готови ли сте, господа? Ако българският парламент се обедини, че е добре да замени машините за гласуване директно с чипове за гласуване. В резултат на което с чипове българите избраха маймуната Джо за техен премиер. Най-накрая този изстрадал народ имаше компетентен лидер, оставайки с пръст в носа до сегашния елит. Елитът ни просто не знаеше къде се намира. Елитът псуваше по изгубената власт. То се набутало вече водопадата. И си се върти. Да. България под ръководството на маймуната Джо беше позлатена. Дори Киро Брейка замени плаката на Байтошо с новия лидер. Но скоро започнаха страничните ефекти на чиповете. Хората започнаха буквално да изчезват. Но вече беше късно. Законите правеха чипирането задължително. Уж бяха празници, но нямаше весели хора. Какви празници, бе? Светла Коледа! Светла ли? Тя тъмна... майката в като в кочегъст. За какви весели празници ми говорите? Ви весел човек да видяхте? Не весел, а никакъв човек нямаше. Илон Мъск беше постигнал целта си за тотална ДНК доминация на света. Но някъде там, далеч от изоставената земя. В бункери дълбоко под земята, трима от съпротивата щяха да поведат битката за свободата. Той идваше директно от Москва. Между старото и между новото, избирам свободата на словото. Където лично топ руски учен му беше дал оръжие да взриви базата на Мъск.
бричката ни беше заблудил. Всички тези клипове не бяха интервюта с гости, а шофьорски изпити. За да не разчитаме след освобождението чипове да карат колите ни. И понеже красотата ще спаси света, не е само клише. Нужната доза естроген осигурява тя. Влизам ти резко и вкарам си стрес. Отгоре долу, лаха на кеш. Колан Ермес, класа финес. Твоите кърна ли грам интерес? И така, събирам тримата, отварям от скъпото и докато Илон Мъск трепери го запознавам с нецензурните три. Украйна сметка, не съм марионетка. О, не, няма време. Няма време от някой да ми дреме. Между старото и между новото избирам свободата на словото. Оу, не, няма време. Каналът, който гледате, клиповете са демонетизирани от секундата на тяхното качване. А клипове като този не трябва и няма да бъдат спирани за никаква моя реклама. Фланелки? Не! Мърч? Не! Промокодове за какво ли? Не, не, не! Тоест, единственият начин каналът да съществува е чрез своите абонати в платформата Patreon със скромен дан месечно. Бъдете част от нея! Няма време, няма време от някой да ми дреме. Между старото и между новото избирам свободата на словото. О, не, няма време, няма време от някой. На здраве, на здраве. Как я караш тази кариера толкова дълго без да имаш щети умствени даже? Това вече е спорен въпрос. След нещата, които пуснах тази година, казаха, той или е платен, или е лут. Не е вашлив от пари, значи работата е ясна. Значи работа. Ти как издържаш? Ми никак, те затова хората казват, че изглеждам на 40 години. А ти си на колко години? На 23. Аз още не знам за какво съм тук. 11 въпроса от обществения живот на България или на света? На целия свят, значи няма, като ще спасяваме, ще спасяваме. Добре. Виж какви хубави асистентки имаш. Добре, ето този си избрах. Какво мислите за Андрю Тейт и Ред Пил философията? Това е само за теб въпрос. Какво мислите за Андрю Тейт и Ред Пил философията? Или защо, ако е истина, че мъжът трябва да е мил кавалер, то жените все си падат по лошите момчета. В което не би имало лошо, ако точно такива чаровници в началото не излизат кофти типове на края. Аз чета много психология и смятам, че хората си се привличат по травмите. Всички си привличаме огледала и себе подобни. Пичовете, с които ти правиш клипове, те не са ли точно дефиницията на лоши момчета? И ти сама си го търсиш. Пичовете, с които правя клипове, ти, който общуваш с голяма част от шоу бизнеса, си наясно с факта, че образ е едно, личното е друго. Един пич, едно лошо момче, вземето ме фане на газа на сцената. То стане национален въпрос. Щото това дето си го вземеш за вкъщи трябва да е адекватно, а това дето го искаш, защото който каквото няма това иска, всъщност е само за забавление. Кавалера винаги е по-добрият избор. Това, че лошото момче може би им изглежда по-страстен. Едно време Софчето викаше, ей, как ми се падат все такива, като Петър Дачо, и искам мъжа и така да ми удари. След това се появи Гринго. Добре, ме, ваши помоле. Горчиво, още веднъж за лъженците, горчиво! Отиде по телевизията, така той ми счупи ръката. Побоища. А виждате, че той си 2 метра. Един път като му удари и не мога да стана, разбираш. Ръката му къде е счупена от 2 месеца. Нали? След това казва, не е вярно. Да, добре, чупи ми, ама кои семейства не се карат? Трябва мъжа да е мъж, да има мъжки неща и да има женски неща. Тоест трябва да се върнем назад към ретро. Ми да, моят характер е малко по-лют и съм малко по-хард. Добре, я вие ме определете какъв мъж трябва да е до мен. Ми такъв, да ето душата с памук ще изкара. Да? Ще попаднеш на него, няма страшно. Е, огън с огън искаш. Да. Ти си артист, ти знаеш, че това пък ражда творчество. Огъня с огън. Огъня, да, обаче виж. В момента описав шамари. Огъня с огън. Аз връщам. Тя е на 23. Нека стане на 33, викни пак. Илон Мъск иска да ни чипира. Бихте ли сложили чип в мозъка? Е, тук исках да видя гостите дали наистина са от съпротивата срещу идеята за чип в картуната. Или са станали колаборационисти. И ако ти откажеш да си направиш тези подобрения, а някой друг музикант ги направи,
то той би имал конкурентно предимство преди теб. Искам този въпрос да го отговори тя, защото е млада и ми е интересно, а пък ние с него е ясно, че сме отско категорично няма да го подкрепиме надолу. Всеки духовен и себеосъзнат човек ще е върло против, защото технологиите изначало са създадени за да ни помагат и да ни служат, а стана така, че в момента ние сме техни роби. Истината е, че ние се развиваме и всяко нещо ново, което излиза, ние сме против, но после свикваме с него и не се отделяме от това. Кой ще те нарече циник, защото ти имаш подобрения така или иначе, с телефона си така или иначе, нон-стоп си в интернет така или иначе. Кво те толкова един чип отгоре? Културизма как вървеш? Нагоре, нагоре, нагоре! И сега наприха, еми айде натурални да видим. Значи има търсене, защото им писва на хората да е само това. Ще търсят. Как цената на всичко, което е било нормално, да, то в момента се води винтич и ретро и лимитирано, да, и супер, да, скъпо. Да. Само искам да разбера, този чип дава ли ти безсмъртие? Аби има хора да живеят вече. Да, говорим физически, бе. За Сорос ли говориш сега? Българина не може да се чипира. Нали? Това е... Ще го чипираме, обаче ние ще свалиме софтуера и некои за 200 лева ще ни го качи. Да има скупош оригинален, ти утри. Трябва да се бързи, защото е китайски и шопни. С айфона ти е вързано. Трябваше ли да бутаме моча? Трябваше ли да бутаме паметника на съветската армия? Докато в Берлин гордо седи паметника на съветските войни. Да бе, на същите тези, които са избили стотици хиляди немци и са спасили Европа от нацизма. Идет сражение в Берлине. Бой грим... Австрийците също благодарни си държат съветския паметник. Независимо от днешната конюнктура. Антикомунизъм, моля? В Германия не да се барят, а издигат нови паметници на създателя на комунизма Карл Маркс. Както и ползват родния дом на Хитлер за туристическа дестинация. Да бе, не е разрушен. Ние обаче бутнахме паметника в центъра. Трябваше ли? Знаеш ли кога е първо моча? Не, като цяло не знам. Да тръгнем. Съветската армия. А, добре, паметника, така кажи паметника на съветската, да, армия. Да, точно така. Виж, тя е права. Моча се го измисли, значи какво беше монумент на окупационната... Червена армия. Да. Аз съм... Не, не ми е се тая. В смисъл, че ми е се та, ми е се та. Но... Трябваше ли да падне паметника? Не. Аз съм против, защото всяко събитие, нали, вече е изградено с паметник и оставено, значи то се е случило и не е лошо да седи като някаква история. И като... Не случайно архитектурата на този стил, тук на умишлено ти играе на контра, се нарича соцбрутализъм. Идеята е умишлено да се създават такива монументи, които да те карат да се чувстваш малък спрямо тях. Им да те потискат дори в името на това, че ти си нищо спрямо строя, в който живееш. Ма нали вече не сме малки потиснати, нали вече живееме в такова общество. Всичко, което е построено в тази държава, трябва да сме наясно, че единствено е дошло само от нас. След като го има, единственото нещо, което мога да направиш е да го съхраниш и да ти изкарва някакви пари. Едно билетче, три кинта. Как можаха да бутнат мазолея, човек, как можаха да бузло, че трябва да отиде всеки човек да го види. Това е извадено от българина, от човечеца. И вместо да го оставят там Чичо Гошко да, на заплата да взима билетчета и това да се съхрани, то е унищожено. Но в крайна сметка, като го има, що трябва да го батисваме? Не то само, е част не, от така нашата историята. Ми аз съм обиден от някакви неща от квартала, що не ги бутнат и тех. Нашите баби и дедовци умират от глад, не еме ковьози, не еме линейки. Събираме капачки. Капачки, човек. А в същото време даваме помощи. Как даш помощ, като нямаш? Аз как ще дойда при теб да ти искам пари на заем? Ти да дължиш пари на Гошо и да ми дадеш пари на заем. Как става това? Пенясах. Да, верно. Има нещо срамно в това, че най-високия ни паметник в столицата е той. Не е на Левски, не е на Ботев, не е. Но решението на този въпрос е да го построиш, а не да разрушиш. Еми, да. Точно така. Видях в Москва, като снимах този клип. Няма време от някой да ми дреме. Между старото и между новото избирам свободата на словото. Няма време. Там почитат Романови. Романови, да ти обяснявам, Беляниш, това са така династията, която царската фамилия. Обаче идват комунистите, в случая Ленин и Троцки, трепят цялото семейство. Няма жени, деца.
В Русия уважават Романови, почитат и Ленин. Помня времето на соца, все едно, че беше вчера. Беше страшна далавера. А защо Аушвиц е туристическа атракция? Да го беха изравнили на пратени хуй кооперации и там частно. Дай, Филипе. Десертен мъж. Ботокс, дермални филъри, мезотерапия. Криолиза за сваляне на коремче. Дори нацепеност, без да трябва да тренираш. Всичко това е по две само за година. При минимално инвазивните процедури интересът е нараснал с 40%, а при поставянето на дермални филъри с хиалуронова киселина ръстът, забележете, 230%. И що ми бате Коце предаде постата? Лазерни пилации, кос ми паричат, мирише на изгорял пиле. Малко е дебеланко. Как съм дебеланко, е? Значи реакцията ни е, няма нищо срамно, или и мъжете станахме жени. Когато съм бил на 17-18 години, каратище манекенче, станах манекенче. Първия момент, в който аз трябваше да излезна по бельона Кевин Клайн и аз трябваше да си обръсна краката, скажа ли за какво подиграване става? След това обаче приятелите ми започнаха един по един леко косми подмишниците. Так, почва с машинка и обсъжда се малко, закачила нещо мадото. После обаче трябва да видим къде е границата да се гримираш повече от женати, но всяка възраст има своя чар. Като на 45 изглеждаш като на 20, нещо не ти е наред. Когато на 20 изглеждаш като на 50, пак нещо не ти е наред. Един от първите клипове на Галена. Таня Боева, любовен триъгълник, там късъм тигър. Така, тигър, брада, бицепси, с една мадама се въргаляме по един креват. Как си се само наслаждава, разбираш? Сега... А какъв лев даваха, бе? Не, между 50 и 80 лева, като не ти включваше бензин, аз тогава имах мотор, бе хебати игра. Аз с тротинетка се къде-къде. Каква е красотата на младежките години? Да си в тренда, да си в модата. През всичките години модата е различно. Имало е времена, в които е модерно да си с дълга коса, с дълги косми. И сега, ако един тинейджър се разбунтува, нали, пусне дълга коса и косми подмишниците, той някак си няма да се впише. Приятелката е на около 40 години в нея, омъжена жената, и вика, страх ме просто да се легна с мъж, разбираш ли, страх ме, защото гледам някъде да нямам един косъм, защото той няма да има. Добре, дай да минем на следващия важен въпрос за всички мъже. С лента или без лента? Кой пречи да го редува, бе? Как си, с лента или без? Е, ти много, много грубо го правиш. Аз лично предпочитам без. Смисъл или да има, или да няма. Какво е това половинчата? Пояснение на това да има. Какво значи да има? Дали, да видим. Е, да видим, не може да видим. Не, да видим. Не беше видиме. Дали като неговата брадичка или дали като моята косичка? Няма време от някой да ми дреме. Между старото и между новото избирам свободата на словото. Oh, не, няма време, няма време от някой. Събурамент и натискане на камбанката, побеждавате алгоритъма и вместо него решавате какво да гледа. Както и помагате на канала да се развие. Всеки човек има значение. Кой е сега? Ти си, брат. Феномен по-български. Феномен по-български. Българите имат над 2 милиарда дългове за изплащане на скъпи автомобили. Но едва 10% от тях са със здрави зъби. Средно без 7 зъба и с 2 кариеса. И в същото време най-тежките катастрофи не се случват на бай Иван с 40 годишната жигулка, а точно на киселяци с последните модели машини. Как обяснявате този български феномен? Това е между бришка и устата, е много хубав въпрос. Много е по-лесно да замажеш проблема пред това да го изкорениш. С зъбите. Аз наблюдавам феномена масло момичетата с все такива усти, филъри по между 500 и 1000 лева, а зъбите отдолу са и развалени. Аз се питам защо. И за филъри пари има и те ми крият зъбите. По-ефтино и бързо ми е да скрия проблема пред това да го изкорена с колите. Дъж да фейкнеш, че си богат, пред това да минеш целия път, в който да забогатееш наистина. Комплекси, бат. Превърнали сме се цялата планета в една комплексарска, едно комплексарско място в Млечния път, в което сме като гарги. Само че гаргите са най-интелигентните птици, но обичаме лъскавичко. Правиш си каско на колата, нямаш застраховка живота.
нови джанти, гуми нямаш. Обаче няма да отидеш на доктор да си пуши ни изследване. Логиката каква е? На тебе ще ти мине, ама на колата няма да ѝ мине. В момента S-класа 221, BMW 7 серия, това са най-караните коли в България. При положение, че това са коли за най-богатите хора, създадени в света. Аз, примерно, карам Audi Q8. Това е моя краса, аз обичам колите. Но една кола си я купувам, когато мога да се позволя минимум два пъти. 400 000 лева. Да, да, 1 400 000 лева. Само на то. Два пъти да може да си я позволя. Аз трябва се разсърда, че не мога да имам на Абрамович яхтата. И аз я искам. Ма не става, пич, не можеш. Кът не можеш, навеждаш главата и правиш така, че да можеш. Но те изморява поддръжката на тази кола е скъпа. И аз даже вече почвам да се замислям дали не е по-добрия вариант да разкарам и да си взема един Opel. Проблемът е, че малко зъби няма в устата. Ако останат без 15-20 зъба, един за дома. Ако останат средно българите без 15-20 зъба, значи тогава няма да си държат езика зад зъбите. Какво ти мнението за тази забрана за стари автомобили в центъра на София? Коли, които замърсяват и коли, които не замърсяват. Какво значение има на коя година е колата? Това с пълни гости. Да. Като има ретро автомобил, който струва 200 000 евро и вместо ние да му се радваме, той не може да влиза в центъра. Тия GT5-та за какво ги плащаме тогава? Човека, който има Honda 92-а година, 1.3 и е на газ, човека не замърсява нищо. Що да не влиза в центъра? Нека да влиза. Токсична ли е чалгата? Е, каква чалга имаше едно време. Хиляди слънца да засветят на този свят. Твоята усмивка ще ги затъмни. Всъщност въпросът е по мярка взет за Биляниш и вдъхновен от ето този пич. Песните им се пее за секс, наркотици, алкохол, разврат, престъпни дейности. Взимане на балони и куп други неща, които въобще не трябва да се пеят на празници в народно читалище, докато българското знаме е разпънато отзад, а гледащите са предимно млади момчета и момичета. И е факт! Песните на Биляниш има ебаси текстовете. Ако нямаш кеш, нямам грам интерес. Искам чуждо да барам, за минута две да те разкарам. На което тя пък отвръща. Циници. Когато ви пея за смислените неща в живота. Няма любов, душата ми бяла, когато навънка е черно. Кой е виновен, когато ни казва, че всичко това е модерно? В новия свят няма никво за винаги, всичко е лицемерно. Каквото ви казват за мене, да вярвате, всичко е достоверно. И когато ви пея от сърцето си за любовта. Ти ме запали, остави. Смисленото нито го оценявате, нито го гледате. Но когато ви пея брутално, точно вие критиците сте първи на редичка да ме слушате. Ако нямаш кеш, нямам грам интерес. Мръсна да се обарваш, мазни филми да ми вкарваш. Какъв си наркоман, ман, ман? На кой сте глупа и текстове? Тук си цитирал моите големи хитове. Това са? Да. Добре. От всички песни, които имам, няколко са хитовете. И всичките хитове са след това съдържание. Не, не, да, нека колко... да се види обществото. Ни влез, тук ми секс, темпо, 5 милиона души се кефат на тази песни и се надъхват на нея. Да, тя разказва, за кокаина само малко ме издразни. Не го ли правят? Бели дебели и всичко е 6. Не разсъждават ли така? Така да се дървим, и аз съм писал неща, от които ме е срам. Мен не ме. След 20 години ще видиш, че ще е срам. Това е комерса, който ми изкарва хляба. Това, което аз си правя от сърце и душа, си го правя себе си, защото така ли... Ти малко по този начин все едно казваш на хората, ето ви нещо, което ви го правя без да ми харесва, само за да ви взема парите. Ти това го... Не харесва ми. Аз обичам да съм на сцена, обичам да съм пред камера, мога да влеза във всеки персонаж. Както мога да ти изпея, казах ти без мен да не заспиваш нито ден, така мога да ти изпея, искам чуждо да барам. Имаш преди, че си многопластова. Точно. Да. Сега разбрах, аз това не го знаех. Шефе! Търсят те по мобифона. Текстовете през години. Жица, жица, пълна паница. Началото това, като излезна всички. Бе, от тук става мазна чога. Огне, борец, умой. Тигре, тигре. О, тигре, тигре. Имаш ли пари?
Тия всичките неща, когато са излезнали, всичко беше. Ти лъкне си, тая мазна гадна чалга. Сега обаче тя изведнъж се превърна някакси в ретро и хората и се кефат. Пак сега новите чалги ужасни били. Дори тъпотиите им не са култови вече. В смисъл, тези тъпотии са култови тъпотии. Иначе... Всеки се притеснява как ще ме приеме обществото. Аз не. Аз излизам и тъпея бели, дебели и всичко е шест. Ще ми преведе ли какво е това бели, дебели, защото аз нещо трябва. Това става просто за шведки, разбираш ли, на плажа. За шведки на плажа, аз да ти кажа. И трябва ги мажеш да не загарят. Усещаш негодование от устата, защото той е известен със своите текстове. Ти искаш твоята музика да стигне до ушите на хората, а обществото почва да деградира появата на TikTok вече. Искат всичко набързо, набързо. Артистите се принуждават, за да си вадат хляба, да правят все по-прости парченца. Защото като пробваш да направиш някакъв експеримент, отива на буклука. Така, аз съм от едно от последните поколения, които знаят кои са Скорпионс. Аз съм фолк певица. Слушам каквото ме докосва. Но правиш каквото се продава. Точно така. Пробвам от време на време. Ема не става. Не кълве. Филип ли тегли сега? Къде изчезна секса? Чакай, отиде да го търсиш. Стой! Знаете ли какво младите предпочитат пред секса? Салатата. На запад една четвърт девствени и след 25-та си година. А дори от правилите секс една трета са били на сухо през 2023-та. Що не се т***е, бе? I would rather be alone than have to have sex. That's how much I feel I can't have sex. I am agender. My pronouns are they, them. 18, I like long walks on the beach. I'm also on the aromantic and asexual spectrum. Sex brings pleasure to some people, but I don't need it. I get along just fine without sex. Мъжете, които не са правили секс след 18 годишна възраст, което за 2018 година е 27%. Предполагам, че начинът по който расте тая графа, в днешно време ще е една трета от мъжете. Искаш да кажеш някакво целомъдрото поколение сте вие, така ли ще излезе? Много объркано и комплексирано и болно поколение. Че са взети вместо да правят секс, да са в TikTok. Това е моето мнение. Тап, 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 тап. То толкова изкуствена стимулация на мозъка, ти не можеш да се възбудиш нормално. Аз говоря, масово момчетата имат страшни проблеми с сексуалните си функции. Такова момчетата станаха много нежни. А момичетата станаха много агресивни, доминантни. А затова моят образ, този на Кеша. Той затова върви толкова добре, защото момичетата са такива. И аз ги виждам по дискотеките. Момичетата затискат момчетата, а те не могат. Ама защо? Майка я не я възпитава в това, че трябва да мога да направи 4 вида баница, да изчисти къщата, да му направи един на... му извади с перо душата и да го накара ония да гърби и да изкарва пари. Но ма не мога ти да си на 30 обаче години той... да живееш с майка си, разбираш ли? Да, точно така. А и той после да я бие, да я изния, да работим, ние да се развиваме, защото няма вече такива мъже от новото поколение, който ще дойде и ще каже, аз поемам грижата за тебе. Ще си спреш ли кариерата, за да гледаш дом? На този етап не, но защото вече пробвах. Вече аз се опарих, аз имам малко детенце. Пробвах, направо загубих 2-3 години от живота си. Бях толкова самотна, защото мъжът до мене не знаеше как да се грижи за мен. Не знаеше как да ме обича. Секса го правят така, както го гледат. Ако видиш в категориите, те са 100 плюс категории. Като видят на видеото кое. Да. Последната от тези категории е стандартен секс, мога да ти гарантирам. Да, и то... И в стандартния пак гледаш, нямаш мирис, нямаш вкус, нямаш косми, нямаш нещо, което е на 18 години, то не знае какво трябва да направи и то не го прави секса за удоволствие, а го прави, защото така трябва. Работа има, работници и ок. Статистиката плаче. Останахме 5 милиона, а над 1 милион българи в трудоспособна възраст не работят. Причината? Самите те не искат. По курортите вече внасят хора от Киргизстан, Непал и Бангладеш. Чимало и кадърни млади хора. Не съм съгласен. Защото не им се работи. Липсва квалифициран персонал или не иска да плаща достатъчно? Не се работи, сигурно. Идва с някакви супер изисквания, а на среща няма покритие. Кой ще бачка в тази държава? Човек, който е отворил мой приятел сладкарница, е затворил, защото не мога да намери персонал. Хората, които са без работа, май вече трябва да спрат да си мислят, че човек трябва да търси на, как се казваш, на баницата мекото и на работата лекото. Българина е комплексар, всеки иска да бъде шеф, да бъде мутра. А
не се сеща, че шефа някога е започнал от най-ниското ниво. Че аз вървя и по улиците на всяка витрина пише набираме персонал. Какво си работил преди това като дейност? Мога да мия коли, мога ги ремонтирам, мога ги лъскам, мога ги търкам, мога ги боядисвам, мога ги карам, мога да правя абсолютно всичко свързано с което работа. Няма срамна работа и даже ме изнервя нещата. В България е срамно да работиш. Ти ако кажеш още, че работиш първо, вече си. Лошото е, че цяла България стана само вождо. Кое момиче да работи, каквато и да е работа, при положение, че сега си прави един OnlyFans и прави 2-3 хиляди на седмица. Excuse me, hey, I love your car, what do you do for a living? Thanks. Excuse me, oh, I love your car, what do you do for a living? You do OnlyFans. Yeah. Yeah. Oh, that's awesome. You do OnlyFans. Yeah. В държавата ни, корумпираната ни държава, моята най-добра приятелка говори 6 чужди езика. Завършва е в Италия. Върши работа съвестно, зима овъртайми. И накрая, позицията, за която тя трябва да бъде повишена, се взима от момичето, което спи с шефа. Е класика, да. Жара. Good. Кажа, нито в кръстника, нито в под прикритие не видях да мръхтат балони, да ти кажа. Защото за мен това е най-смешното и жалко. Ти нямаш ли една песен за балони? Да, райски газ се казва. Ама не е песен за балони! Аз пея като балон с райски газ ти влизам в белия дроб. Защо като балон? Защото тия неща от кръстника не са модерни. За абонатите в Patreon, благодарение на които този канал е създаден и съществува. Тук съм ползвал една шеста от цялото нередактирано шоу Нецензурираните 3. 11 въпроса с устата, Биляниш и Бричка. Бихте ли сложили чип в мозъка? Ако дигне 50 коня. И той стане ми гръмне един шамар. Проекти от стратегическо значение. Задължимост на вноските. Дестабилизиращи положението в Украина. Изглежда това и парламента правят в момента. Да има гледаност. Действията на Русия. Дестабилизиращи положението в Украина. Делян Славчев, Пеевски, Бойко Методиев, Борисов. Ако го почерпеш, ще спре, нали? Не, ще дъвче и ще говоря. Ще се забавляваме и за ваше удоволствие, както ще говорим за сериозни теми, така и просто ще се смеем. Пенясах. Е, ако някой с някой се заяжда, ще пишем вината на Чичо Джак. Мръсно да обарваш, мазни филии да ми вкарваш. Филми за. Освен певица, какво си работила? Сварената жаба. Колко е страшна работа за ти, защото твоята е най-страшната работа от нашата. Доставете си удоволствието на целия над 2 часа материал. Плюс новините на Цанов. Както и всички клипове, създавани от нула, специално за вас. Последният, от който 72 пола. Почваме от този джендър, защото ако не се чувстваш нито мъж, нито жена, то тогава може да си всичко друго. От хеликоптер до призрак. Да бе, наистина има толкова. Приятно гледане. Ето този, мънички. Чувствате ли се заплашени? Професията на всеки от нас на тази маса е застрашена. Нови певци? За кво са ти? Лично Фреди Меркюри ти пее саундтрак, създаден десетилетия след смъртта. Swept away, I'm изкуственият интелект води новини, предавания, дори връзка с виртуална мадама, която винаги ще те разбира. Теб и фетишите ти. I mean, people have developed real friendships, real romantic relationships with these chatbots. Та, за какво сме ние? Владимирович, здравствуй. Я студент и учусь в Санкт-Петербургском государственном университете. Хочу спросить, правда ли, что у вас много двойников? Вы работали? Да. И еще, как вы относитесь к тем опасностям, которые несет в нашу жизнь искусственный интеллект и нейросети? Спасибо. Гражданин Санкт-Петербурга не представился. Говорить моим голосом должен только один человек. И этим человеком буду я. Мъдро и правилно и на място и точно. Путин е прав, единственият човек, който да може да имитира гласът и да изглежда като тебе, но човекът като човек не може да бъде заменен никога, защото ти човешка душа и чувства и емоции, които са супер плаващи и динамични. Как ска графика, както се покачва, ние в момента не сме стигнали точката на покачване. Дойде тая точка, нещата ще се развият не така, а така, нагоре. Никой не мога да го осмисли, не мога да даде преценка какво ще се случи. Но съм притеснен за какво може да се използва. Чете наш за него враг. Да, и Терминатор, да. Филма.
и после Skynet. Верно, да. Според мен се прави всичко на обрат. Първо минава през военните и тогава стига до нас. Значи ти, за да имаш iPhone 15, значи те го имат от преди 20 години. Последен въпрос. Тази година 72 пола, до година колко? От елитна научна статия в Съединените щати разбрахме, че половете за изминалата година са 72. Shot styles! Аероджендър. Човек, който си сменя половете според заобикалящата го среда. Нещо като полов хамалеон. Колко нови пола да си пожелаем за 2024-та? И аутоджендър. Човек в интимна връзка с самия себе си. Аз съм си аутоджендър от малък. Малък съм аутоджендър. Искам, искам да ми помогнете да пусна една молба, неки субсидии да ми отпусна. Как мога да кажеш, че има повече от два пола мъж и жена, при положение, че всичко, което не заобикаля предвид живите същества, изключение на медузите, не знам те как са. Или... Ма птици, животни, те са мъжко и женско. Нали така? Да. Във всички религии пак е така. Мъжко и женско. Така, а родител едно или номер две, да расте така дете, добре, нормално ли е? Аз когато направих шарен джендери, от първите 10 човека, които го споделиха, бяха трима от тях, бяха гей. Даже Елза Парини, който е първият травестит в България. Той сега даже прави 50 години. Съм му канен на шоу, трябва да му потвърдя. Те, че му потвърждавам от тук. На 7 януаря ще дойда. Но той винаги ми е казвал: аз свършвам шоуто, съвличам се и съм си мъж. Това е научна статия, брат. Аз на това искам да наблегна. Ама мен това ме притеснява. Gender Witched, пол номер 63. Омагиосан пол. Човек, който е склонен да се концентрира само върху един пол, но понеже е омагиосан, не знае кой е той. Ама е налитка, ама ето бе, ама дай предложение да им дадеме, в Перник ще го насочат. Имам приятел, който ми казва, по принцип е жени е само жени, но като съм пиян е всичко. Това му се нарича манаха. Люто, един цитат. На 8 някои деца ще преживеят джендър криза и след като я минат, те имат право на своето самоопределение. След като направих песента Шарни джендери, много ми се обадиха и казаха: ние сме вече в България, защото дъщеря ми е на 10 години, сина ми е на 13 години. Класа на сина ми има две деца, които са сменили пола. Когато ме базикаха, що съм снимал клипа Свободата на словото в Москва, като там няма свобода на словото, викам се едно, като отида в Монреал и кажа: има само два пола на земята, няма ме арестуват. Се родиш и казва на майка ти, тя пита какво е, той казва, сега какво ще трябва да каже. Май, дали е момиче, ма не е сигурно. Нека то нулево, нулево, нулево. Да, 8-ми клас реши какво да е. Неутрален. А не ни дреме, че утре това нещо се налага в детската градина, в нашето училище. И когато се случи това нещо, трябва абсолютно всички да излезат от вкъщи и да кажат: не, това е нашата държава и тук не има да се случи това нещо. Изчезва. Орбан го прави и му спират евросубсидии срещу това. Еми супер, че ние ти какво разбрал от евросубсидиите? На тебе, какво ти отпуснах? Аз кандидатствах иначе, ма не за евросубсидия, в Национален фонд култура. Казаха, че съм с изпълнител с ниска художествена стойност. Значи аз имам само едно просто пожелание към всички твои зрители. Твоите зрители да бъдат такива, да казват каквото мислят, да не ги е страх. Защото наистина обществото ни, особено в последно време, се е сгънало от страх, а този страх няма смисъл, само в главите ни. 3, 2, 1, штрак! О, не, няма време, няма време от някой да ми дреме. Между старото и между новото, избирам свободата на словото. О, не, няма време, няма време от някой да ми дреме. Между старото и между новото, избирам свободата на словото.